започна ли? Изтри го за малко този, защото аз ръкоплясках. Изтри за малко тази част. Готово. Добре. Сега държи внимателно. Да. Дай да видя. Как държиш. Добре. Снима ли го? Сега гледайте как се играе. Първо взимаш това и го слагаш на тъмното квадратче. Когато взимаш белите, ги слагаш на белите квадратчета. Нали? И ти говори. Татък ти да го говориш. Добре, айде. По принцип режисьора не говори само актьорите, а ти си са актьор и ти трябва да говориш. Аз не трябва. Чакай, обърни към теб за малко. Не става. Ще се След това ще видя пак. Да го оправя. Айде. Към главата ти. Дръж го леко. Горе. На ти. Добре, дай да видя. Изчезви света. Малко насам го мръдни, само малко. Ето така. Искам да ти кажа нещо. Казвай. Можеш ли да снимаш как... можеш ли да снимаш как се спъвам се едно? Добре. Ау. Сега нашия приятел ще ви покаже как се играе. Казвай! Нашия приятел ще ни покаже как се играе. Чакай първо. Изтри пак тази част. Изтри я. Готово. Добре, сега казвай. Нашия приятел ще ни покаже как се играе. Добре, снима ли? Кажи, снима ли? Снимахме. Добре. Сега записа ли видеото? Да. Добре. Да играем с целите. Айде. Счупено перонче. И съм готов. Така. Така ли се играе? Да. Браво. Добре, сега го записвам. Записай.
Еко, това работи ли?